Той игра под найем в състава на Спартак Варна. Шанс обаче за Крумовград. Дали тук ще стане ситуацията още по-тежка за Лудогорец? Възможност! Над вратата Димитър Тонев пропусна това положение, което бе изключително чисто. И едно неточно изпълнение на Патрик Улан, един от най-активните за Крумовград. Успя Димитър Тонев да овладее топката. Отнета топка Божидар Кацаров. Продължава атаката. Димитър Тонев може да стреля, спасяване, след това отново удар. Родриго Ачинели до попадение в този двубой. Изглеждаше на линията на засадата Димитър Тонев в чиста позиция. Може би бе нужен по-точен, по-силен, плътен удар от юношата на Ботев Пловдив. Това надхвърля и постижението на Едуард Еранусян и отбора на Локомотив от сезон 2003-2004 като поредни победи. Възможност за Крумовград. Динко Хоркаш с много-много ценна намеса. В последната среща, именно с включването на Асен Митков от резервната скамейка, Тимана Левски започна да изглежда доста по-застрашителен и в крайна сметка преодоляна два пъти. Вратаря на Пирин Максим Ковалов, а тук Крумовград излиза напред в резултата в 21-та минута. И стрел отправен към вратата на Пламен Андреев в крайна сметка се оказа изненадващ за стража на Левски. Гледаме отново към тази ситуация, начина по който Жереми Петрис бе надигран в опит да спечели единоборството. Изстрела от дистанция, на пръв поглед с по-неудобния. Можем ли обаче да наречем такъв левия крак на Димитър Тонев, съдейки по това изпълнение на полузащитника на Крумовград, разбира се, с помощта и на рикошет. И на странични. А защо не импровизацията? На хората на Християнев от Юцелов елиминира един съперник. Генов обаче губи. Нарушение на Димитър Тонев. Серкан добре намери Димитър Тонев. Той пък извежда Александър Колев. Удар с левия крак. Топката се спира в мрежата, но от външната и страна. Не бе особено голяма гъла. Я изби добра реакция на вратаря на Крумоград. Грубо влизане на Серкан. Без нарушение обаче тук. Обаче има и... Димитър Тонев. Поредно центриране. Алекс Колев с глава. В крайна сметка Спас Делев бърка с подаването. Александър Колев знае добре ролята си в днешната среща, да се опита да пресече максимално много подавания.